диапазон. Нека. Кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, до 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Секси рокли, костюми от агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се на леща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Здраве!